Euralis Semence е част от френския кооператив Euralis с оборот от 1,25 милиарда евро и е една от водещите фирми в селското стопанство и хранителния сектор. Тя обединява 15 000 фермери, 12 000 от които са членове на кооператива и има 5200 души персонал. Кооператива Euralis се развива в 3 направления – производство и разпространение на селскостопански продукти, гастрономия и производство на гъши дроб и семепроизводство. Euralis има водещи позиции при всяка от тези дейности. Кооперативът е един от лидерите в производството и търговията на царевица, най-големият производител и износител на гъши дроб и водещ производител на семена от царевица и маслодайни култури. Euralis Semence работи от много години при 5 основни култури за Европа – царевица, слънчоглед, рапица, сорго и соя, и овладява всеки елемент от производството на семената – разработване, производство и продажба, като инвестира 14% от оборота си всяка година в изследователска дейност и има персонал от 500 души в 10 страни в Европа. От 1950 година семепроизводството е основна дейност в кооператива Euralis и е от важно значение за член-кооператорите, като създава естествена връзка между тях, дистрибуторите и крайните потребители. Изследователската дейност на Euralis се концентрира върху нуждите на европейските пазари. Силата й се базира на 8-те изследователски станции в Европа и мрежа от 500 000 опитни парцелки и над 20 години опит в молекулярната генетика. На сериозните вложения в изследователската дейност, заедно с силни партньори като Soltis, Biogemma, Eurosurgo и Bayer. Euralis работи с автентични генетични източници, адаптирани към нуждите на европейския пазар. Хибридното отглеждане е направлявано от молекулярната генетика, като хибридите се изпитват в огромната опитна мрежа на Euralis при различни нива на валежи и различни типове почва. Хибридите царевица се отглеждат главно за следните направления – ранозрелост и влагоотдаване, силажна царевица, царевица с много биомаса, ГМО растения за страните, в които те са разрешени. Слънчогледите на Euralis имат водещи позиции в Европа. Този сектор се управлява от Soltis, компания посветена на разработката на нови хибриди слънчоглед. Тя се базира на една от най-големите и най-разнообразни генбанки за слънчоглед. Всяка година се създават и изпитват 8000 хибрида от 24 експерта по слънчоглед и се окачествяват на 50 локации от Андалусия до Русия. Селекционерите работят над продуктивността, устойчивостта на болести и климатичен стрес, масните киселини и масленото съдържание. Euralis Semence се възползва от силен генетичен поток във важните сегменти на европейския пазар за слънчоглед. Euralis Semence използва силата на европейска мрежа за разработка на рапица, състояща се от 50 000 парцелки на повече от 50 локации. Благодарение на това става възможно рапицата да се селектира по всички критерии – добив и стабилност при различни условия, устойчивост към болести и студоустойчивост. Така се произвеждат 75% хибриди и 25% сортове. Euralis развива и специфични критерии за селектиране, като устойчивост на хербициди, съдържание на масни киселини, както и адаптиране към по-слаби почви. Сериозни инвестиции са вложени в двулинейни и трилинейни хибриди чрез маркери. Партньорството с Bayer допринася за развитието на Euralis в биотехнологиите при рапица. Колкото до соргото, Euralis има най-добрата програма за селекциониране чрез своята дъщерна компания Eurosurgo, специализирана в производство и разработка на тази култура. Euralis работи в различни пазарни сегменти – за зърно, за силаж и за биомаса. Селекционерите се фокусират
в адаптиране на хибридите към ограничените водни ресурси и към нуждите на животновъдството. Еоралис е развила уникални познания в производството на селскостопанска продукция, в индустриалното производство и в контрола на качеството при семената. Изискването за висок стандарт и качество се постига чрез директно контролираната производствена мрежа. Семената преминават през 12 проверки на качеството, от полетата, където се произвеждат, до торбите, които стигат до крайния клиент. Еоралис има 120 000 декара производствени площи в Европа, чрез 3 допълващи се агрономически производствени зони, подсигурени с напояване. Те са Лескар – 60 000 декара с различни почвени типове и с умерен океански климат; Севиля – 30 000 декара с топъл и сух климат, подходящ за производство на слънчоглед; Черкаси – 30 000 декара, разположени върху най-добрите черноземни почви в Украйна с континентален климат. Тези 3 производствени участъка са оборудвани с лаборатории, които работят с модерни технологии за контролиране на качеството по време на производството, контрол на кълняемостта по международния стандарт ИСТА, чистота на хибрида, съдържание или отсъствие на ГМО, устойчивост на хербициди и фитосанитарна защита на семената чрез контрол на дозата активно вещество и отделянето на прах. Крайният продукт е напълно проследяем. Стратегията за разпространение на Еоралис в Европа разчита на силна марка – Еоралис Семанс. 9 търговски фирми, които са готови да посрещнат очакванията на дистрибуторите и нуждите на фермерите. Близко партньорство с дистрибуторите във всички страни. 500-те служители на Еоралис Семанс в Европа споделят общи ценности, независимо от своята професия или страната, в която работят. Те са на разположение на всички клиенти, както на дистрибуторите, така и на фермерите. Техните силни страни са всеотдайност, иновации, доверие, качество, партньорство, компетентност и достъпност. Целта на Еоралис е да бъде иновативна независима семенарска компания, да създава качествени продукти и да бъде лидер в Европа по отношение на царевицата и маслодайните култури.